Приятел на Пароса Джи и в днешното видео ще отваряме киндер яйца. Ще покажа как винаги да избирате от яйцата на Хари Потър Фънко фигурка. Първо трябва да отидете в магазин, който има кантара. След това взимате колкото може яйца и ги слагате на кантара. Тези, които са с 35 грама, са с фигурка. Тези, които са с 30 грама, не са с фигурка. Казах ли ти? Аз нали ти казах? Има ли още? Има, това е последното. Последното. Остави го. Я пак да го видим. Добре, това става. Изберих общо 216 яйца, които само 4 с 35 грама, те са пред вас. Сега ще видим дали тези, които са с 35 грама са на Хари Потър с фигурка. Нека да започнем. Да, тук имаме Хагрид. Фигурка е. Нека да започнем с второто. Още една фигурка. Дъмбълдор. Още един Хагрид. Хайде де. Още един Хагрид. Въпреки че няма късмет и ми се паднаха 3 повторки, но ви доказах, че яйцата, които са 35 грама, са фигурки. Надявам се да съм ви бил полезен и вече знаете как да купувате киндер яйца на Хари Потър. Не забравяйте да се абонирате за канала и да ударите един лайк.